Здравейте, приятели! Ще се опитам да надвикам кокошките, които се хвалят, че са снесли, и ще ви покажа каква я свърших тук в последните 2 дена. Насяти са 58 гнезда зелен боб. Тиквичките растат щастливи, започнаха да им потъмняват тънките листенца. По същият начин и краставичките, които сложих на разсад. Вчера посадих разсада на слънчоглед, който е доста пожълтял, точно защото не съм преценила правилно, че му трябва повече светлина. Нямала е светлина цял ден, имаше светлина само по половин ден и това му се е отразило, но въпреки това, голяма част от семките, които сложих за разсад, пораснаха и вчера ги посадих. Тук сложих няколко корена босилек срещу доматите и пред доматите сложих още босилек, защото босилека, както ви казах, благодарение на аромата си предпазва доматите от вредители и освен това подобрява и вкусовите качества на доматите. Какво забелязваме тук, ако се вижда? Само да сложа. Това тук е черна мушица. Не знам дали ще се фокусира телефона. Единични са все още, но времето е топло, много влажно. И това е предпоставка за всякакви болести, мани. Трябва да навържа отново доматите и днес ще ви покажа как ще ги напръскам. Аз не чакам растенията да се разболеят, а пръскам превентивно. Специално Ридомил е като ваксина срещу болести и обикновено с него пръскам в началото, 1 седмица след като сме посадили доматите. И тъй като има първите мушици, ще сложа и в разтвора Моспилан и ще ви покажа как го правя разтвора. Но първо ще навържа доматите. С този разтвор ще ви покажа и ще ви разкажа, че пръскам и розите. Това, което виждате на розите, се нарича мана. Още французите са открили, че слагайки до полята с лозя рози по двата края на редовете, наносват се първо розите и това е сигнал, че трябва да се напръскат и асмите. Така че днес с Ридомил ще напръскам освен доматите, ще напръскам и розите, които ще почистя от тези болни листа. Листните въшки са умрели, но въпреки това в разтвора с Ридомил ще има и Моспилан, така че той ще остане в насажденията, в соковете и когато дойдат нови вредители, няма да пострадат нито доматите, нито розите. Но това се случва понякога. Розите така да се маносат. Наистина беше много дъждовно. Аз не очаквах, че ще се маносат. Мислех, че понеже е студено няма да се случи. Но ето, по-чувствителните рози се маносват. Разбира се, има някои по-устойчиви сортове, които не се маносват, но аз въпреки това пръскам и тях, за да съм сигурна. Асмите си не пръскам, защото са сорт Отел, но розите, голяма част от тях имат такива прегорели листа и ще бъдат окъпани, за да могат да се излекуват.
И така, приятели, подготвям разтвора, с който ще напръскам доматите и розите. Ридомил Голд. 100 грама са тук, което е за 20 литра вода. Аз ще си изтегля 50 грама от него за 10 литра вода. Не ми трябва голямо количество. Муспилан за мушиците. Взела съм си кантарче. Купата, в която винаги си разтварям препаратите, с които пръскам. Малко е захабена, но 6 години с нея използвам. Лъжицата и пръскачката. И за да прилепнат мушиците и да не избягат, да не излетят, винаги се слага малко веро. Някакво веро, 2-3 капки. После ще си измия хубаво пръскачката, за да не се пени при следващото пръскане. Но с това ще направим разтвора. Разбърквам всичко предварително в тази купичка, за да може да се разтвори и да не ми запушва джузата на помпата и за да съм сигурна, че разтвора е станал хубав и качествен. По принцип не се пръска по обяд, пръска се или преди обяд по-хладно, или след обяд, но тъй като днес не е чак толкова горещо, мога да напръскам и по това време на деня. И така, разтворът, с който да напръскам срещу болести и мушичка, е готов. И така, готова съм да ги напръскам. Малко ще ми е трудно и с камерата и с пръскачката, но ще се опитам да ви покажа. Пръскам ги от корена до върха. Хубаво
окъпани. И така, приятели, напръсках доматите. Надявам се да се е видяло как ги пръскам от корена към върха в кръгови движения, така че препарата да отиде и в почвата, и под листата, навсякъде да отиде равномерно. Те вече много бързо изсъхнаха, така бързо го глътнаха. Хем се навлажни и почвата, но въпреки това много бързо изсъхна. Препарата се усвоява много добре от доматите и те са много щастливи след като бъдат напръскани. Сега за тези, които предпочитат биоградинарство, вероятно има биоторове, тъй като аз не съм биоградинар. Просто следя карантинните срокове на препаратите, с които третирам растенията си. Не мога да рискувам да се разболеят. Миналата година, който е гледал видеята ми, знае какъв резултат имах, каква реколта. Въпреки лошото време, ето сега го дават буря отново и дъжд, но го дават след около 2-3 часа. Тогава Радидомила и Моспилана ще са подействали. Нарочно сложих прилепител, за да могат листните въшки, мушиците по-скоро да не избягат, да не излетят, да не се скрият, да останат и да си изсъхнат на растенията. Не беше много, но имаше единични случаи, така че не мога да рискувам. Тези мушици няма да изядат доматите, но разнасят болести като жилкова некроза. И за това е много важно да ги няма. Те нямат работа по доматите ми. Нямат работа в градината ми. И затова съм напръскала. Дори след 2-3 часа да има дъжд. Въпросът е, че вече е напръскано. Всичко ще е в растенията. И евентуално следващите дни така ще се напръска отново. Но в рамките на седмица веднъж, в зависимост от времето, наистина е много топло, много влажно, всеки ден вали почти, предпоставка е за болести
и трябва да си опазя зеленчуковата градина. Напръсках съвсем леко и краставичките, и тиквичките, въпреки че на тях им е още рано, но така превентивно. И тук остана едно голямо каре с незасята градина. Ще направя пътеки, ще направя леха. Тук в дъното смятам да сложа пъпешите, които да влекат по тревата. Целина, може би раст, ако намеря. И това красиво място, което е много хубаво подхранено с кокоша тор през есента, ще бъде отново почистено от хряна, който отново тръгна да расте, и ще му бъде сложен пипер, бакладжан и чушки, и с това смятам, че градината ми ще бъде напълнена, но това вече в следващите дни ще се случи. Това е за сега от зеленчуковата градина. А сега отивам да почистя от болните листа и прецъфтелите цветове и розите. И така, приятели, розите са почистени от болните им листа. Напръскани са със същата смес, с която напръсках и доматите. И се надявам вече да не боледуват, защото тези болести са пренасени от листните въшки, от мушиците, и освен листата страдат и клончетата и всичко по розите. Не всички рози боледуват, някои са много податливи, като тези хибридни рози, които много цъфтят, но и много боледуват. Тази роза, която е много красива, също много често боледува. И жълтата роза много боледува. Включително видях, че и влачещата роза боледува. Но така напръскани се надявам да бъдат предпазени. И да ви се похваля колко красиво е цъфнала катерещата червена роза. За първа година цъфти толкова много. Беше съвсем мъничка, като я сложих. Това и е третата година. За 3 години порасна толкова голяма. Не съм я рязала никога. Но ето, че трябваше и нея да я напръскам. Времето отива на разваляне. Надявам се да съм си предпазила растенията и в градината с зеленчуците и цветята. И видеото ми да ви е било и полезно, и приятно. Довиждане и до нови срещи!